Dă-te de-a pregârnă. Антайкула, катакула. Грейси, мама дикта? Писати, писати. Мама дик. Тачупа? Айкер. Аласа. Eva.
scos? Marjana? Merg acolo, băi.
Forza! Vai avanti!
Димитър. Така, да започваме. Благословение наше до всякога, сега и винаги, во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговите ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи помилуй, Господи благодат, от Тебе се молим и от Тебе просим, да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабидите пресияли Димитър и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син сърцето и помишленията им, за да отбягват суетата на света и всеки лош замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, неотречено да остане светото Ти име върху тях, като бъдат съединени в удобно време със светата Ти църква, съвършени чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живеят по заповедите Ти, опазят печата неповреден, да получат блаженството на избраните в царството. По благодата и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, заедно с пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Може ли малко по-тихо само, ако обичате? На Господа да се помолим, Господи помилуй, Господи Боже, на истината от Твоето и от името на единородните Сини светите Дух възлагам ръката си върху рабати Пресияни, върху рабати Димитър, които са се удостоили да прибегнат към светото Ти име, да се запазят под заслона на крилетите. Отстрани от тях старата оная заблуда, изпълни ги с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познаят, че Ти едичък си Бог, истина и единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Запиши ги в книгата си на живота и ги съедини с статуто на наследието си. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в тях и ушите Ти да чуват гласа на молбата. Развесели ги в делата на ръцете им, всичкото им потомство. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи, Саваоф, Боже Израиля, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на рабите си, потърси и издири и погони от тях всички действия на дявола, запрети на нечистите духове и ги изгони, почести творенията на Твоите ръце и като употреби силното си действие с мъжи сатаната скоро под нозете им. И дай им да побеждават над Него нечисти му духовете, получавайки от Тебе милост да се удостоят с безсмъртните небесни и досторящи Твои тайни. И слава да отправят на Тебе Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Вечни владико, Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие. Сам Те привържи към живота на Твоя раб, Пресияни на Твоя раб Димитър, светъл ангел, който да ги избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пламнещи демони, от лоши привидения. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който изкрити се загнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който изкрити се загнезда в сърцата им. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който изкрити се загнезда в сърцата им.
по благодати, милосърдие и човеколюбие на единородният си Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия Влади и Животворящ Твой Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Сега кръстник отивайте и там с децата. Застанете да кръстнеш. Тук бъде. Сега ще им задава въпроси на децата, като на един човек. Ти ще отговаряш вместо тях, като на един човек ще ти подсказва. Се налага кратки слова. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Пак заставате, как видявам. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него. Вярвам в Него. Като цар и Бог. Като цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света, го и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край, и в Духа Света го Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно, с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска апостолска църква изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа. Съчетали се. Съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетали И поклонете му се, покланяме се на Отца и Сина и Святата Троица. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината всякога. Сега и винаги във веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй, за мира свише и за спасението на нашите души, за мира на целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви, за обединението на всички, за този свят храм и за тая света обител, земни, като влизат в тях с вяра, благоговение, страх Божий на Господа да се помолим, Господи помилуй, за високо пресвещение наш митрополит Наум, за честното свещенство, за дяконството, за монашеството Христа, за целият църковен клир и всички люди, за благочестивия и христолюбив наш народ и воинството му на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да се освети тая вода със силата, действието и слизането на Светия Дух на Господа да се помолим, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на Господа да се помолим, за да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа да се помолим, Господи помилуй, за тия, които пристъпват сега към светото просвещение и за спасението им на Господа да се помолим, за да бъдат избавени те и ние от всяка скръбня, беда и нужда на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай ни, запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй, като поменем пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и присна Дева Мария, заедно с всички светии, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви и царю, и сега дори чрез силането на Светия Твой Дух и освети тая вода.
Сам ти, човеколюбивий царю, и сега дойди чрез силата на Светия Твой Дух и освети тая вода. Сам ти, човеколюбивий царю, и сега дойди чрез силата на Светия Твой Дух и освети тая вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на река Йордан, направи извор на летение, посветителя на очистваща грехове, предпалваща от колки гибелна за демони, недостъпна за вражеските сили с ангелска сила изпълнена, да бягат от нея зломислещите за създанието, защото призовах чудното, славно и страшно за враговете Твоеме, Господи, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили, да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Сарко прави Така е добре, само разпочете точенски. Алилуя, да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен сега винаги във веки веков. Амин. Командно се възможи Христа население радостното на Отца и Сина и Светия Духа ми за изцеление душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Айде другото дете да ходи. Ай, Метко. Дядя, хубач. Така. Хубач. Божий Димитър се Сина и Светия Духа ми за изцеление душата и тялото, за да слуша вярата. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Каква е хавлийката за пресян? Сърбът Божий пресян в името на Отца и Сина и Светия Дух. Ай, сега да вземе важно. Така, другата каблинка. Дайте кръсе. Пак да ставаш там, както беше. Така, само че този път без каблинка. Няма да го тук към него. Той е голям. Големите ми като. Дай да сети. Кръщава се рабът Божий Димитър в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Стъпваш малко назад. Стой тук. Пусни ръцете, да си къпи. Наш мечтата. Така. Товче, вкусно, дай ръчичките. Печандъра на пъстите. Ключенцата, къде изпишат ключата. Хайде, печандъра да поставим. Печандъра да поставим така. Знаеш колко хубаво мириш сега? Нали? Печандъра да поставим, печандъра да поставим, печандъра да поставим, печандъра да поставим. Хайде, ключенцата, дай ръчичките. Печандъра да поставим. Така, кутийка за косичките на Пресян. Постригва се Божият раб Пресян в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Затваряйте кутийката. Така, красив? Да. Стой сега, не иде шала. Тук ли? Да, къде?
Постригва се Божият раб Димитър. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Затваряйте кутийките на масичките, подсушавайте ги хубаво децата, обличайте ги и пак заставайте да продължим нататък. Къде ми ткъскало? Ами ми ткъски лъстъба, ми ткъски ръкта. Плачно си на Русия са. Възможните небе светличи всички като победители до край, защото на Тебе е присъщо да милваш и спасяваш на Тебе слава отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия благи и отворящ Дух сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Господи Боже наш, който се светил пълнотата на купела вярващите в Тебе, благослови те младенци. И нека слезе на главата им благословението Ти, както чрез пророка Самуила си благословил царя Давида. Благослови главата на раба си Пресяне, на глава си Димитър. Чрез ръката на мене грешни ще се дарят носития Твой дух, защото като достигнат възраст и старческа седина Ти отправят слава. И да видят Иерусалим и Телга през всички дни на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, заедно с Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги. Така, хващаш е тук отгоре, ръката напред и изправена, няма да те опари, да се притеснява. Така. Така е добре. Така е добре. Тъй. Тази, скажи, вземете кръстницата, вие. Тя е между кръстника и на двама. Едната ръка, храните някой, как може майка, може да така. Сега, има ли как да отхванете него? Тук сте свързани, така и вие. Хванете се за него. Така, както сте свързани без да се пускате, след мене кръстни говори, ще правим няколко заколки на стола, след какво на всяка стъпка. Во Христа крестисте ся, во Христа прекосте ся, алилуя. Во Христа крестисте ся, во Христа прекосте ся, алилуя. Елици во Христа крестисте ся, во Христа прекосте ся, алилуя. И сподобите се нам слишани в света Евангелие, премъдрост да застанем прави, за да изслушаме с благоговение Светото Евангелие. Мир на всички! Ще се чете и Светото Евангелие от Матея. Да внимаваме. В онова време 11 ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус, и като го видяха, поклониха му се, някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И те идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Оправдан си, просветен си, молитвие. С името на нашия Господ Исус Христос и Духа на нашия Бог. И се кръстите се, просветите си, миропомазате се, осветите се, уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Оправдан си, просветен си, Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилвай нас, помилвай. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за високо просвещение наш митрополит Наум и за цялото Христа наше братство
Още се молим за новопосветените Божи раби Пресиян и Димитър, за бъдат запазени през всички дни на живота си, по вярата на чисто изповедание, всяко благочестие, изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение и прошка греховете на Божия раб Димитър, възприеми, защото си милостив и чуколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божие упование, слава Тебе. Христос истинския наш Бог, който благослови да се кръсти от Йоан заради нашето спасение, по молитвите на своята съпречиста и препорочна свята Майка, на преподобните богоносни наши отци, на преподобния наш тесть Димитър Басарбовски, на всички свети, да ни помилва и спаси, като благ и човеколюбец. Благоденствено и мирно житие, здраве и спасение во всем благое поспешение. Подаш Господи, Бог просветен и врагом Твоим, Християн и Димитър, съвъзприемником и Димитър и родителям, и сохрани их на многое лета. Многое лета, многое лета, многое лета. Ами да не го мъчим, ако сте само за големия шеф. Ами следва да го закара майката. Сега отпускаш това радо, иди да спори да му да се смирам, защото че ви гледате, това е Въцърковяват се Божиите раби Пресиян и Димитър, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин, амин. Благословението Господне и Неговата милост да бъдат с всички нас, да е чистито светото срещане. Айде зоралата, оночала, бахтала, благословима, отдълто лънца, винаги, на всяка една стъпка. Амин. Амин. Айде, ovo sad što zorale. Да са благословени Преско и Митко. Благословени, живи и здрави да са. Айде, ovo sad što zorale, šalbe. Mitko ste Preskos. Ja? И да са живи и здрави двамата братя и късмет в живота. Да са благословени, брато. Kao vidno. Камера ще излагай. Айде да са живи и здрави. Ала, много дайте. Ако да ми чек. Ukrymy Andrasz. Nasılına da çalışıyor. Да са живи и здрави всички, и кръстниците, и децата. Живи и здрави да са всички.
бола мангалки. Живи и здрави да бъдат всички. Бог да ги пази цял живот. Живи и здрави правонуците!